Елате с нас да разгледаме град Яйце, Босна и Херцеговина. Град Яйце е едно от най-уникалните места в Босна. Това е бил стария кралски град на страната, където е коронован последния босненски крал. Бързаме, че водопада е с работно време. Най-хубавото е, че това е единствения град в света, който има огромен 21 метров водопад буквално в самия си център. Тук две реки се сливат по този зрелищен начин. Още от тук се усещат пръските. Това са прочутите катакомби на Яйце. Те представляват подземна църква и крипта, изсечени изцяло ръчно в живата скала в началото на 15 век. Мястото е направено за знатна босненска фамилия. Вътре е изключително хладно, леко мистично и усещането да се разхождаш в тунели под земята, направени преди повече от 600 години, е невероятно. Чакайте, не ме оставите се пак. Изкачваме се и до крепостта на Яйце, която е кацнала на най-високата точка над града. Тя е защитавала кралството от османските нашествия. Днес от нейните каменни стени се разкрива най-добрата панорама към старите покриви и планините наоколо. Как е красиво! Мисля, че не са се чувствали добре тия хора. Да. Няма и забравих ти. Свободен. Яйцето на град Яйце, Босна и Херцеговина. След цял ден обикаляне се прибираме по тъмно. Напазарувахме. Ето го и кемпера ни чака тук. На тъмния паркинг. Босна и Херцеговина.
град Яйце.